Доктор Димитров, кои са 5 основни причини за косопат? Така, първата причина е негативното влияние на мъжките полови хормони в скалпа на главата, така нареченото андрогенно оплешивяване. Втората причина са дефицити. Определени витамини и минерали участват в образуването и растежът на косата. Когато те са в дефицит или ги няма, всъщност в този момент се влошават качествата на косма, забавя се растежа и се проявява също с косопат. Трета причина е силен, остро преживян стрес. Такива примери са по време на раждане, катастрофа, загуба на близък или съответно сериозно разболяване. Четвърта причина е когато имаме намалена функция на щитовидната жлеза. В този случай пак един от симптомите е свързан с изтъняване на косъма и косопат. Пета причина, тя е, слава Богу, е най-рядката, е когато всъщност има автоимунно състояние, което е свързано с това, че всъщност при него фоликула бива унищожен и по този начин започва да се проявява с косопат.